Здравейте хора от YouTube, аз съм The Power Boy и това ще ми е третият клип, в който ще снимам на Spinterest. Това е мапа Plains. На него ще снимам втория ми клип, който беше пак на Spinterest на мапа The Hill. Ми се беше изтрил самия запис на The Hill, който бях направил, първият клип. И стана прекалено с много ниска резолюция. И затова искам да ви питам за някоя програма, с която да снимам, защото в момента снимам с Bandicam. И това е една от най-гадните програми, да знам, не съм на платената. Искам само да ви, ако има някакви програми, които знаете за записване на видео, моля, пишете ми във Facebook, на Facebook, в профила ми. Съобщение ще го прочета до не 24 часа, и до 12 часа някъде. Ако съм на линия директно, ще ви отговоря. Друго не знам, смисъл, ако знаете, нали, някакви програми за обработване на клипове, също ми казвайте, защото ще спра видеоклиповете, защото не съм чак толкова освободен, така да се каже. Много имам прекалено много, нямам точно толкова време, колкото, нали, геймерите, но поне се мъча един клип на 2 седмици, но ако ми остава повече време, наистина ще снимам повече клипове. Защото не е точно, не съм точно толкова свободен през времето, в което играя на компютъра. То аз не играя, просто търся някаква информация за училището. Ако съм на линия и не съм снимал на скоро клип, търся някаква информация в интернет. Ако имате някакви въпроси, питайте ме, ще ви отговоря. Някаква по-голяма информация за мен няма. Ще има в информацията за мен в YouTube. В момента съм на най-високите настройки на Spinterest и ми върви с 30 FPS. Мисля, че е добре. Сега ще отида до гаража, за да мога да си поправя демиджа, и директно от гаража има един път, по който по-лесно ще стигна до обектива, за да закарам дървата. Защото ако минавам през полето, ще ми отнеме малко повече време да се ориентирам. И ето насам са прекалено много коловози и наистина много трудно се излиза. Просто има минимални шансове да излезна без да се дърпам. И ще е просто ужасно. Наистина ужасно. И няма смисъл да правя толкова дълги клипове за това. Затова не искам да минавам оттам. Да, тук се окупах. Хора, не е много лесна Spinterest. Някой, ако иска да играе с мен, да ми пише на Фейсбука. Линк в описанието за моя Фейсбук профил. Ще си направя и страница, но ще е малко по-натам. Защото в момента нямам толкова време, в което, нали, да се занимавам с компютъра или изобщо с компютъра или телефона ми. Когато имам време, задължително ще снимам клип
На Spin ще снимам с мой приятел. Тайната ще е... Кой ще е този приятел? Но това в друг клип. Ще кажа. Добре, тук закъсах с този Урал и сега ще си го издърпам с камаза, ако изобщо успея. Падам си по-скоро по тези игри, симулаторите, защото не съм хората обичащи футбол. FPS игри играя само смисъл. Far Cry някъде не си помисли Primal, защото не съм с толкова мощен компютър. Ще има следващо видео, в което ще ви покажа моите спецификации на компютъра. В смисъл хардуерно видео на моите спецификации и софтуер на видео. Първото ще е софтуерното, защото трябва да взема камерата от кака ми, за да може, нали, да има хубава резолюция, защото моят телефон е с ниски мегапиксели на самата му камера. Мисля, че беше 13 или... не знам точно колко беше, но е малко това според мен и ще направя хубав клип, не искам да се излагам с резолюцията. Да, на втори епизод малко се изложи, защото OBS малко ми бъгваше и аз го направих на 1080p резолюция и виждате каква резолюция се получи. Не знам защо е толкова ниска резолюцията, но все пак направих клип. Аз съм с Вон Logitech Driving Force GT. Може малко да ви скърца, но извинявам се за това, но просто ми е по-удобно с него, защото с копчетата, примерно, сега ако с този камаз затъна тука и аз когато съм с копчета, не мога, примерно, така сега в момента съм, сега съм така на половината газ. Ето, на половината газ съм сега. И това не мога да го правя, когато съм с копчетата и като забуксувам някъде. Натискам малко по-малко гъста и излизам. Затова не искам толкова да съм с копчета. Нищо не ми пречи, но ми е по-добре така с волана. Малко повече ще се чува, но... ще направя всичко възможно, за да не се чува чак толкова. Сложил съм си настройките... включил съм си Force Feedback-а. Малко е гадно, защото е прекалено силен. И мисля, че е даже на макс. И е малко трудно с него, защото... ето в момента едвам го завъртам. Добре, да не едвам, но горе-долу малко трудно се завърта. Но това не ми пречи. Така, сега ще се махна с този камаз. Добре, хора, не искам да става много дълъг клипа. За това ще спра до тук. Другия клип ще бъде как отивам до гаража. И мисля да е това от този клип. И ако ви е харесало, харесайте ви клипа, абонирайте се за мен и очаквайте още клипове. Чао!